И да, здравейте хора, аз съм Виксън и в момента продължаваме с, мисля, че петия епизод на нашия Survival колективния. Знаете, че в миналите два епизода дойдоха двама нови участници, това са NixBG и Патрик. AJ. SGF. AJ. Да сме подробни. И да, хора, аз искам да довършвам той, как се Тук кажеш. имам 59 стика, ще ги слагам Как се сега. казваше той, бе? Фермата, бе. Фермата, да. Фермата. Патрик. Фирма. А, шит! Не. Ох, не викай, моля. Фак, бе, брат. Само не ми кажа, че гръмна около къщата, че се съм пак. Не, моето той ще види. Фермата за мен, нали? Аз искам да вземам дървета, защото нямаме никакви. Аз искам да дойдеш да видиш някакво нещо. Събрах 14 ерам. Красавеца какво направи? Мали. Разбила всичко, нали? Да, аз почвам да го правя. Какво направи, бе? Мали. Гръм на ферми, мери. Я. Аз трябва много дърво да вземем, защото къща е направена на воедно и за пода да го направим накрая. Хубаво, бе. От толкова... Господи. Ще го правим. Ще го правим, няма страшно. Не е фатално. Да, бе. И виждате хора, че вече могат да държат две неща в двете си ръце. Това е от новия апдейт на 1.9. Просто слагате нещо тук, обаче вие не могат да го използвате. Трябва да натиснете F и местата им ще се разменят. Така може да ги използвате другото и това е много полезно, ако примерно си направите един меч с Fire Aspect, а другия с Knockback и примерно може да го ударите с Fire Aspect, да го запалите и да смените с F и с Knockback да го изстреляте някъде да горе. А защо, защо просто не си енчантите дабъл? И да, Enchant. знам. Даш просто пример. Еми да. Нещо полезно за това. Също така добавиха и щит, така че в щита поне може да прави А, нещо има и крила. Да, и крила има. Не бе, като си в лявата ръка торчове, може да ги използваш. Да, Да. обаче не всички работи. Меча не мога да удра с него. Да. И затова това е нов апдейт, от апдейт 1.9. И закатка. Ето аз ги сме, виждате. Така. Сега ще оправим къщата. Фермата е такова, че оставяте на мен тейли. Аз трябва тук нещо е гръмвало. Ама с какво ще се ходи на втория етаж? Трябва да се направи С с стълби. водата. С водата. Не, да направим стълби да е Ти по-красиво. може да прескочиш и да взимаш с водата, бе, човек. Не бе, по-красиво да има ни стълби нагоре поне. Така е тъп. Шом казваш. Ще да събера малко сид. Кого е почнал да дава много XP? Да, май някой да се намали звука на Майнкрафт. Аз. Не съм с игра почти без звук. Добре, мерси много. Така. Почвам пода. Аре, толкова щупих. Колко малко ми дава. Я още малко си го намали. Че... А просто си го намали, то не ти трябва да го чуваш. Аз искам да го чувам лекичко. Отивам си правя ранкерка и Сега как е? от земята. Сега е добре. Вие имате ли направена ранкерка? Да. Да. Кога се вземаме Аз се откраднах от един чест. Я дай, Ники. За какво? Да отивам да купа. Много искаш, направи си. Той е там майран. Да, тук е мера, не го да направя. Няма да не хъпем излишно му. То ти без това всеки ще се направи. Като влияме тримата кой един с дървена ли купай? Няма страшно, взимай всичко там Всичко е Аурана, аурана се намира лесно е. Да, аз намерих много, там има един равнина, ще ходя там да го изкопая. Само да довърша пода и... Поне вече направихме 3 легла. Това е важното. Това е готяното. Това беше много важно. Ще иначе Патрик нямаш къде да спекат някакъв кошар тук под найем. Как ще е, когато се кошар под найем? Да. Вайсато си, той няма да стигне. Сериозен ли си? Сега гледайте. Цуп. Много ги правя.
О, това дърво май няма ми стигне за пода. Пода с какво дърво го правиш? Нормално. С това с което е това. С бял ще е по-симетрично, by the way. Да, я знам. Искам да не се различава дървета. Имаш вид по-красиво, нали? А? Имаш вид по-красиво. Да. А, ни после Не, ще добре, правим добре, това. виж го, добре, много добре изглежда. Според с моят текстчар пак го виждам много добре. Аз между другото сега ще стигля някакъв текстчар пак. Аз ще кажа кой. И двамата здръпнете с пак с Pure BD Craft. Той е мазен ли? О, това е най-якия текстчар пак. Много мазен. Намазан с език. Няма го и да 1.9 вече. То отдавна го има. Но як, аз съм с него в момента, много на кефи. Така това е, що е правилно тъй. Кое? Някакви хаосове. Като нещо някой се е скачвал си едно. Така. Правих тук. Не, много какво направих. Бе, пак нямаме сигурно. Най-досадното е да фармиш сиите. Да. Прего с меч, ще падат повече. Няма, аз нямам меч. Той няма ти ухабито, това е хубавото. Да ти хаби меча, докато чупиш сидове. Уау. Супер. Genius. Иза. Това е нещо много лудо. Това е най-лудото. Така, тук мината я оставям, нали? Моля? В къща мината. Не, запушвай, аз съм вътре. Давай, аз Е, за какво ще запушвате? Не, аз запушвам. Аз се осветих малко вътре. Там ще купаем. До тук само ще е такова. Трябва да направим и от нещо стълби. Ела да Тъй, че видиш. наистина взимайте много къбълстоун. Ела да видиш какво съм мислил. Братли, не ми стигнаха две сиите. Взимайте много къбълстоун, за да може да правим стълби надолу. Човек, аз съм направил вече стълби. Няма смисъл. Няма стълби вътре. Айде, ела тук, където съм почнал да копа. Да видиш какво е. Сълня си Не такива, бе. Бе, пак с лица. Аз ти го разей тук в началото. За да се качва по-лесно, нали? Да. Ето Да. в началото ви горе. Вие как сте го направили? Той е направил ледъри, обаче е направил само долу, където копай. Пък той тук трябва да може да се слиза надолу. Я? Виж, тук няма никакви стълби. Той е направил и там да. долу. Долу. Да. Тук трябва да се направят малко стълбички. Какво сте направили тук в тази мина, бе? Той копай там. Зверски. Абе, не такива стълби, бе, хора. Той го е правил, защото копай надолу. Споко, той после после като ще направим и тук просто. Това няма никакъв проблем. Кой слиза сега? Той никато слиза. Взимай много къбълстон, Патрик, чули? Спокойно съм. Паца, слизам долу и ще ми дадеш кабелстон. Колко имаш? Доста. Дай ми го направо. О, на мен не ми стигна дървото. Не знам защо, обаче винаги кабелстона е проблем. Да, между другото. И на мен. Вас така. На мен от време на време ми е Само дървото. това ли е? Не, да, сега ще изкупа още. Сега ще намеря джаманче, спокойно. Моля? Сега ще намеря джагаманче. Да. X-Ray Power. О, тук има някъде лавичка. Сега ако мраш на Вересав. Не, не се фърля в лавите там. Не. Бега. Ще си Аз съм. изгубиш левел. Аз съм 5 левел. Еми пак. Аз съм първи. Първи левел ли е? Още малко Ами втори. ти като умре, аз ти взех твоя. Да, човек, ти ми взе моя. Тапанар. Сърдеца. Изи левел форми. Малко ферм. Пък човек толкова бавно се изкачва. Да, бе, затова трябва да стълби. В смисъл имаш предвид по ледъра ли? Да, Там нормално. мега бавно направо. По-нагоре пак трябва да стълби. Заспивам, разбираш ли, заспивам. Той ще откопае много надолу. Става вече нощ, така че горе-долу се ориентирайте да завършите да заспивам. Да, се свършвам. Тук тези кокошки, кой ще ги правим? Паца, излизай. Трябва да направим нещо по-красиво, това е грозно. Много ясно, аз просто ви такова. Добре. Се знам, няма начин.
Добре, аз тук само отвънка ще направя нещо на къщата. Чай да видим от другата страна. Искам къща да я направя много хубава. Запушвам та, Патрик. Не бе, не бе. Еми, аре по-бързо. И сега идвам, че казах. Я си седам, само да видя къща отвънка. Някои работи. Добре. Имам да я оправям още някои неща. Ай, идвайте в къщата. Идвам, качвам се на вървите. Аз тук само да продължа малко пода. Опа. Хубаво, че успяхме да направим сървър. Какво намерих, ама по ще си го изкопая. Диаманти ли? Голд? Да, год. Ко намерих? Ими, Вау. важен е. Amazing. Важен е. Insane. Пода е готов, пода е готов. Само и тук ще направя тъй. Сериозно ли ме, Ники? Какво е? Запужил се ме. Не съм те запушил, ти просто си копаеш, бе, брат. Аз съм ти оставил такова. Ма гледай сега да не копаеш, копай и право. Да оправим после да копаем надолу отново. Ма ти си ме запушил, аз не мога да излизна. О, стой. Че аз тук Ето, айди излизай. не можа да направя това, което искам. Можеш да скачиш от тука, бе, човек. Не съм затворил вратите, да Айде, знаеш. скочи очи. Ай, Макс. Макса, че като цапна един път. По-хубаво бягаш, още ударя. Ти ще дъхаш ли ме съм? Нали знаеш, съм с брада. Ай, лягай. С отворени врати ли ще им, бе? Някой краде си ли? Да, си знам. Сега ще ги затворя. Уи. Съм бит на флегото. Да. Но яко, че се виждаме ръцете. Аз ти виждам меча. Но, Ползерино, Викирино. Не се знам. Абе, да, сега го гличи. Nice work. як глич. GG опи. Да, ти ги чупи бързо. Ала тук чупи. Така. Направо ги махай тя работи. Давай ще ги мога. Няма смисъл. Добре, ние се развихме добре. Съм си правил още една ранкерка. Сега ще направя тук отпреди да има дърво. Ще направя пътека към това. Тук ще запълня ни дупки, защото долу са гърмяли крипери под къщата. Оставам ненужните неща в Да, остави ги там нужните работи. Hello, it's me. Съжалявам за ползата, хора. Ники, Да. оставих ти сидове в честа. Где си ги вземеш? Добре. Има много сидови там, в принцип. Не съм много, да, ама пак съм. Cobblestone need. Only. Оставих там малко също. Тук ще ти фърля, ела си го вземеш долу. Колко? Стак. Къде? Долу. В миналото? Преди да си слезнал по стълбите. Там. По пътя към стълбите. Човек, колко пъти ще го започвам това нещо, ми обясни? Как да се излиза иначе? Ние просто няма да копаеш и изчакаш. Аз вече слезнам. Аз го пълня с колко кабелстон ми излез, ще почнем да копаем мина, буквално. Не с някакви такива стълбички, като някакви цигани. Ние буквално като някакви цигани се катерим, човек. Да, че... Майнкрафт. Цейган, оцеляване. Цайган. Цайган only. Аз го удрям зону, той не ще да умре. Така. Ай, качвай се направо с мен. Абе, спокойно бе, че сега ще дойда. Ми хубаво, аз ще запуша. Хубаво, аз ще се отпуша. Ще да пуша. Ай, фърли. Стига бе. Така да им сега по къщата, какво имаме да Ще правим. фърлиш кабелстона. Горе е. Къде горе? Преди да минеш стълбите ти казах. Ох, господи. Ти мой си го взел, явиш един стак, точно правя да е. Тук съм ги направил. Така. Един етаж ще е къщата, или? Не. Не, може да май само ще е един. Ще правим просто долния етаж. Ма никакъв равин. Защото къщата е направена така, че да е на един етаж. В смисъл такъв е покрива. То
ние можем, ама ние трябва да го развалим. Да, нека остане тъй. То е същността на моето съществуване. Ох, Чета, аз май тук ще се копае. Равен намерих. Аху. Той нататък има един равен, аз го бях намерил. Абе, като цяло сме запанали в много хубав байом. Че да пробвам нещо. Да. Тъпто е, че не са го направили така, че като си държим торчовете да осветлява, без даже да ги поставяме. като в Rust или The Forest. Да, Но то така се е било винаги всъщност. ще да е много яко. Тук обаче трябва да го щупим това. Вики е такива, нали? Кои? Да, точно така. Аз тук го оправих, добре. Ще не... Готово. Обаче и те спречат. Кой пречи? И това тук пречи. Още един слой нататък пречат. Чай да оправим тук къщата. Ще иначе няма как да стане просто. Така. Аз ще го оправя сега. Просто чупи още един слой нагоре, защото иначе се блъскаш в това и не мога да минеш Ти бързо. виж как стана, човек. Аз казах, че не трябва да копаем повече. Не трябва надолу да се копава. Сега трябва да запушвам, човек. Споко. Аз вместо да копая, запушвам. Така. Че тази работа да ако ми е най-важно. Ей, то стана и наравно. Споко. Така. Добре, взех си това. Патри, ти купаеш ли? Да. Горки, ама. Той направиш по води и в това купане. Обичам да съм в мините. А? Аз обичам само в мината. Да, то е яко като цяло. Аз така ще го правя това нещо и ще го да правя нещо друго, ма не знам какво. Ще го да правя някакъв дизайн. Дай да направим един мост. Ми е хубаво, къде е този мост? Да направим. Ма къде? Този мост къде мога да го направим? Да. В смисъл, за какво ще свързваме такива рато? Ние не сме на така земя, че да не трябва мост. Няма смисъл просто. Не бе да свържем към град да направим, например. Град ли? Град. Град за какво няма? Просто е така. Не за да направим град не трябват много ресурси. Еми. Ще намерим. Че аз да видя тук какво мога да направя с леглата да стане по-красиво. Човек, само голд намерам. Не взимай го пак, бе. Няма се да раза. Ето. Така ще ги направим леглата. Добре. Паца, знаеш, че запуших доста гошни. Просто правя стълбичек, ти трябва после да се отпушиш. Сега слушай. Хаштаг, когато си длъжен да се опушиш. Иначе не можеш да излезеш от тази дупка. Доста, честно ли е? Аз леглата ги оправих, имам и нощни шкафчета. Изи. Така.
Паци, имаш ли много айран? Не. Фау. Добре, аз искам да копая. Тя мънче там срещу, ама хубаво ще се съберем само айран. Да, събирай айран. Смисъл, ако виждаш айран, веднага го взимай. За да може да направим брони на всичките. Някой има ли еран? Ми в честа има 21. Аз искам да копая в един равин. Печката мисля, че съм оставил Или също. просто ще обикаляме така, ако намираме с някои мини тъй. Ще го вземам. Хора, нямаме дърво. Малко имаме. И имаме 60 нещо. Да, малко. Еми, аз толкова направих, защото ми трябваше за къщата и така. Пръчки не са пари, защото съм оставил един стабъл в това. Добре. Трябва вече да се стремим към енчанти и такива работи. Че, знаеш колко време има още? М. Ние още нямаме желязо и Да, брони. да. Ще Но направим, принцип- за всичко има време. По принцип ще го бъна. Да. Много ясно. Това е много важно. Въглища ще ни трябват. Предполагам. Кажа. Рандъм, търся някакви мини, случайно ако... Или пещери, случайно ако намеря нещо вътре. Напълно рандъм. Те да аз отивам към един равинка цяло и по пътя там гледам някакви пещери. Защото на близкото до къща има един равин, искам да го изкопам. Така. Добре. Брах малко въглища. Няма отивам по-надолу. Отивам към равина. Ела, ако искаш да купаеш, дет съм го направил аз. Не знам къде аз отивам към равина. В къщата? После ще дойда. Че в равина имаше много желязо. О, майко. Аз се върнах обратно в къщата. What the fuck? Бърках посоката. Така. Така. Гадна вещица. Вещица ли? Да. Къде вещица бе? Някой равен. Не, да, Равин ли е? да. О, става нощ. Фак. Мани, сериозно ли? Да, хай връщец. Хо-хо-хо-хо. Сега Трамп. имаш бая голям път, нали? Много голям път. Ей сега идвам. Връщай се. Пацак, после не действаш, направо го запушва и това е. Да купаеш тази мина, дето я направих. До кое ниво е? 43. Мани. И ще я направим надолу още, какво? Ти ако купаеш, нищо до никъде няма стигне. В смисъл нямаме мина, то това трябва да има. Аз идвам към къщата. О, да лягаме да спим. Идвайте. Идвам. Да видите как съм Отса. ви направил леглата. Аз ги видях. Извинявам се хора за звука на кучето. Моето куче. Ха, Той е заглушава. неговото. То няма проблем, да. То не пречи като цяло. Тук няма много желязо. Идвам. Вече После, бързо. после ще оберам другото желязо. В момента имам 40. Това ти ли си там? Не, това е Никито. Мани, той май запушил, мани, сега се прибра. Да, той да запуши. Ето виждам някой името се бега. Аз. Той само купай. Айде ти да лягаме. Мъча се. Да, виждам ти Ника. Само гледай там, като чупиш нещо да го оставиш пак обратно. Тук направих нощни шкафчета. Имаме ли нещо за печене? Да. Кокошки имаме тук. Друго май няма. Айде да лягаме да спим и да свършва епизода. Да, ако искаш още мъничко. О, има монстъра наблизко. Да. Сега ще ги избия. Ники, тук ли си? Да.
Чакай легни ми епизода ще свърши. О, ама тя виж, че се тук пред къщата. Аре бе, не мога го убия бе. Няма някой дето да помага за тея. Къде бе? Пред къщата има... Чай, че има скелет. Бегай, бегай, Ники, бегай. Връщай се, връщай, връщай, връщай. Ай, поемай. Търсих си носкоп. Бързо, бързо, мога да я лягаме, бързо, мога да я лягаме. Бързо. Тантарата, тантара, тантара, тантара. Хаштаг, когато спиш с кофа. Няма да гадже, спиш с кофа. И да, хора, това беше пети епизод на нашия Minecraft Survival. За да ви хареса този епизод, може да се абонирате за мен и за тях. Двамата ще бъдат линк към техните канали ще бъдат в описанието на клипа. И да ви хареса този епизод. Довиждане, хора, и очаквайте следващия ни епизод. Чао. Чао. Чао, хората!